Здравейте, приятели! Аз съм Димитър Атанасов, по-познат на всички като Митес Нейко. Добре дошли в новото видео. Приятели, днес искам да ви представя една страхотна бюджетна макара, а именно Okuma Seimar. Спининг макарата Okuma Seimar XT притежава технология, благодарение на която въздушният поток се завърта като циклон около ротора, което позволява много по-бързо изсъхване и редуциране на корозията в случай, че макарата се намокри. Този модел макара може да предложи изключителна прецизност при замятане на по-големи дистанции. Допълнителните характеристики на макарата Okuma Seimar XT са следните: 6 съчмени и 1 ролков лагер, система на аванса против заден ход, месингов пиньон, устойчив на корозия графитен корпус, здрава подцинкована черна дръжка, здрав и надежден бигел, компютърно балансиран ротор, система за контрол на влакното на шпулата за по-добро замятане и резервна алуминиева шпула в черен цвят. Макарата Okuma Seimar XT се предлага в най-различни размери. Макарата можете да намерите в онлайн магазина на Fillstar или в партньорските мрежи. Пожелавам на всички успешни риболовни излети!